И здравейте YouTube, аз съм Дживака БГ и днес ще имам в един сервер, който е супер нов. И така, ще правим ревю на сервера. IP-то няма да е в описанието. Ето, кластера Call Photo. Кластера Demo. Owner. Супер. Така. И сега сме на Warp Event. Тук се слагат честовете, всъщност не, но тук се изстрелват. Това не знам за какво е. Имаме на Warp Fish. Warp Fish, тук безплатни бъдици и се ловише риба. Warp Food. Нали знаете, слагат спаунери и от тях излизат тея. Би трябвало тук да те порта, но те са посложили на друго. Warp Football. Тук не са го довършили. И нещо в сервера лагна. И това е Warp Free. Тук са безплатните айтеми. Warp Idea. Тук слагаме идеи за сервера. Тук Warp Flash. Не знаете какво е Flash. И тук са стаечките. И тук се влиза към плаша. Това е къщата до плаша и ето. И бързалки. Warp Портал. Знаете какво е портал? Дето като влезете ви порта на едно друго място. И тук ви портва също. Тук този портал е към Ада. Warp PvP. PvP означава да сте на място, което може да се биете с други противници. Warp Survival е далече от спавна и пак може да рушите и да се биете. Кипнат съм, защото спамя ларповете. И сме на последния ларп, който е Warp Trade. Warp Trade си размените айтемите. Не знам защо сложили една. И тук би трябвало това да се затвори. Тук да си пускате айтеми. И това е от мен. Дано да ви е харесал новия сервер. Абонирайте се за мен. IP-то ще е в описанието и чао!